Добре, продължаваме. А сега, скъпи приятели, нека да погледнем как протекоха днешните протести срещу платеното паркиране в центъра на София. Ти къде паркира? София център. На кой център? Широкия център? Зелена, синя зона? Не, между протестираш. Значи лев и 50 трябва да платиш. Гледаме протест срещу цветните зони за паркиране в столицата от тази сутрин на BTV. Ти сега на ход са интелектуалците, които днес... Кога, кога? Днес. Не виждаш ли? Отзад си пише. Днес. Зуек, това не е просто днес, а съкращението на Движението за национално единство и спасение. А, е много неотложно, не спасяват те от днес, Берачков. Ей, урочасахме човека с табелата, е? Днес изчезна. Покойно е, един е паднал в боя, други знамето пое. Ако смятате, че Движението за национално единство и спасение се е паркирало само в новините на BTV, лъжете се. Гледаме, денят започва по БНТ1 пак днес, по същото време. И по същия начин, неотменно в кадър с табелата знаме. Спасението дебне от всякъде. Спокойно, спокойно, госпожа. Пак е той. Спасителят от днес. Той е подвижен. Нали от движение? И доста е напорист зад дамата. Само жена му да не го види. Е, така де. Затова така старателно се крие зад табелата. Леко, не се спъниш. Табелата вече е зад голямата Янка Рубкина. Абе, Зуек, дали ще запее «Не стой зад мен, юначе» или «Табела на мен думаше»? Лек финт, репортерката извива снага вляво, оператора я следва. И табелата изчезва. Дали операторът не успя да надхитри досадният активист? Не, сигурно. Ей, не можаха да го финтират. Ясно. От днес нататък няма отърване. Скъпи приятели, видеото съдържаше продукто опозициониране на протест, за което се извиняваме. Зуек, какво значи това вчера, бе? Много просто. Ново национално движение с абревиатура. Винаги черпете енергия от Рачков и адреналинките. Съкратено вчера. Ево, ево, ево. Ние ще следим внимателно движенията на движението днес, което се местеше, без да се усетим, че се мести. Това ми прозвуча малко като тренировка на български футболисти. Местят се, без да усетиш, че се местят. Зуек, нека оставим подобни коментари за спорта и рубрика «И спортен свят».